Всички ние много добре знаем, че има нужда от повече контакти, посетителят да стане клиент. Сега автоматично може да проследявате вашите посетители или може да им изпращате целенасочени автоматични видео и имейли. Възползвайте се от възможностите, предлагани от нашия видео Autoresponder, за да изпращате видео и имейли, когато вие искате. Нека да започнем още сега. Влезте в своя видеокомуникационен център и отворете падащото меню Video Responders. Тук изберете Video Autoresponder. Нов прозорец ще се отвори. Сега трябва да дадете име на новата си кампания или може да редактирате вече съществуващи такива, като ги изберете от по-рано запазените. Сега измислете име на новата си кампания, име, което да сочи целта, съдържанието й и така после може лесно да се идентифицира. След като сте написали името на кампанията, натиснете Submit. Сега трябва да изберете дали искате кампанията ви да бъде обвързана с e-subscription form или искате да я изпратите като обикновено с видео имейл по определено от вас време. Вече сте създали e-subscription form, така че ще започнем от тук. Кликнете върху този бутон. Нов прозорец ще се отвори с списък на всички направени от вас e-subscription формуляри. Ако искате да ползвате готов формуляр, кликнете върху Yes. Ако искате да създадете нов, кликнете върху No. В този случай ще бъдете отведени в страница за създаване на нов e-subscription формуляри. Ако искате да стартирате нова кампания без e-subscription form, натиснете Video Responder. Натискайки който и да е бутон, те ще се намирате в студиото за видеокампании. То по същество е подобно на студиото за видео имейли. Направете индивидуален фон или изберете един от стотина такива на разположение. Ако сте се регистрирали с Executive или Elite Package, може да използвате индивидуалния си шаблон, направен специално за вас от нашите дизайнери. После изберете дали ще правите нов видеозапис или ще използвате видеозаписи от компютъра си или такива запазени във вашия видеолайбрари или предоставени от TalkFusion професионални видеозаписи. В сегашния пример ще използваме TalkFusion Pro Video. Натиснете Select Category, после Retail and Services и изберете видеото, което искате да ползвате. Кликнете върху него. Сега нов прозорец ще се отвори с избраното видео. Кликнете върху Use this video. Комуникационният център сега ще заради избраното видео. Когато сте готови с всичко, кликнете върху Save видео. Следващата страница дава възможност да изпратите личното видео с помощта на автоматизиран видеореспондър. Напишете предмета на съобщението и самото съобщение. Имате възможност 5 видеоклипа да бъдат зададени за изпращане автоматично, като натиснете върху бутона Save and Proceed to Next Message. Когато сте готови, кликнете върху Complete Your Campaign. Сега вашите координати автоматично ще бъдат заредени. Вие само трябва да изберете папката с името на eSubscription Contact Folders, за да определите списъка на адресантите за кампанията. Кликнете върху Preview Your Campaign. Ако искате да изпратите видео имейлите по определено време, сега може да зададете дата и час на тяхното изпращане. Може да добавите един по един адресантите или по цели папки с контакти. За тази цел просто кликнете върху зелените стрелки. Сега натиснете Preview Your Campaign. Това е нещо подобно на това, когато за вас работи всеотделен екип денонощно. Проверете данните още преди запазването на кампанията. Натиснете бутона View Message отляво, за да изгледате по-рано избраното видео. Не забравяйте да натиснете Save Entire Campaign for Future Use, за да може да ползвате кампанията и в бъдеще. После натиснете Save and Launch Campaign. В един следващ прозорец системата задава въпрос дали искате да продължите с кампанията. Натиснете ОК. Поздравление! Сега успешно заредихте и нагласихте първия си видео Autoresponder. Автоматично ще получите име съобщение, когато някой отвори някой от вашите видеоимейли.
По този начин ще знаете кога да влезете отново в контакт с вашите клиенти. Нищо не е по-ефективно и по-лесно за ползване от регистрационната форма и автоматичен видеореспондер, които запазват контактите на вашите нови клиенти и ви помагат в бизнеса.